Добър вечер, драги зрители! Добър вечер на всички български патриоти, които тази вечер са предпочели да гледат една българска телевизия, телевизия СКАТ, телевизия, от която може да научите истината. И тази вечер, като предаване последно за годината, аз ще продължа да казвам истината. Тя може да не е изгодна за някого. Тя може да наранява по някакъв си начин и партията ни като участник в управлението на държавата. Но за нас, депутатите от НФСБ, няма нещо по-важно от това да казваме истината, да виждаме истината и да защитаваме истината. И може би през тази година всички разбрахте, че платихме и скъпи жертви. Бяхме обект на яростни атаки от страна на двете така наречени национални, по-скоро чалгаджийски телевизии, които не се спестиха никакви приеми от най-долен характер, за да не окалят. Но ние вярваме във вас, драги зрители, вярваме за това, че можете да отделяте истината от лъжата. През изтеглата година с вас имахме така срещи по план два пъти в месеца с мен и два пъти с другия депутат от НФСБ и заместник-председател на Комисията по земеделие, храни и гори, господин Йордан Апостолов. В някои случаи се получаваше така, че по-често се появявах аз, някога господин Апостолов, но смятам, че вече знаете, че във всеки вторник в 9 часа вие, тези, които търсите нови хоризонти в малките градчета, в малките села, където наистина човек, ако не се захване сам с нещо, няма помощ от никъде не иде. Може би от самото начало много от вас ще искат да зададат въпроса, а какво правите вие от НФСБ в управлението? Аз ще го кажа на няколко пъти за тези, които са закъснели, а и за тези, които след като съм им го казал, отново ме питат и на срещи и така нататък. Какво правите ви в това управление? Какво правите в управление, където един министър през лятото се провикна по адрес на вице-премьер, че правил панаири? И никакви последствия. Този министър не беше изметен веднага, нали, като всяка една държава, където хората държат на себе си, трябваше веднага да бъде изместен. Махнат просто от политиката, защото не може. Това е абсурд. Но ние продължаваме да стоим. Видяхте, че когато реши, вице-премьерът Валери Симеонов хвърли папките и каза: айде, връщам се обратно в Народното събрание, след като зад кулисието организира тези протести, тези така медийни атаки, за да ви докажа, че аз не съм дошъл за поста, не съм дошъл тук за да командвам. За мен е по-важно ние да постигнем целите, които сме се поставили, а те са много важни, драги зрители. И тези цели засягат всеки един от вас и мисля, че сте се убедили, че ние сме силата, която основно се занимава с малкия, с средния предприемач, с хората, които са в дъното на нашето общество, поставени не по собствено желание там. В тези отношения трябва да ви кажа, че не веднъж съм го правил. Получаваме забележки. Бе, Петров, айде сега, вие сте най-големия защитник на малкия и среден бизнес. Ами, нали има БСП, партия, която е партия социалистическа, тя е социална, тя, нали? Има партия Воля, която също се занимава, която също защитава малкия бизнес. Драги зрители, предполагам, че много от вас биха се изсмяли на това една партия, която ръководи България 45 години, я водеше към светло бъдеще и я докара в 89-та година до банкрут. 90-та година България обяви банкрут.
след 45 години управление и съответно висшата номенклатура, ръководството на тази партия, извърши схемата, разработи схемата, по която направи най-големия обир в историята чрез държавата на собственици граждани. Българите бяха обрани по схемата. Спомняте ли си кой е създаден? Ние създаде СДС. СДС също кради после, но системата за тази ментараджийската приватизация беше създадена от БСП, даде и съход, и след като така се награби най-много, ето един от активните участници в това разграбване, сега подсъдим, 130 предприятия успял да грабне човека и да се възползва от това, че партията раздава на свои хора имуществото за милиарди. Някои казаха, че за 30 милиарда са раздадени активи, други казаха за много по-големи суми. Мисля, че са много по-големи суми. Отклонявам се, за да ви кажа, че сигурно си правите добре сметката, че не може една партия, която участва в грабежа, която ограбвала собствения си народ, сега да бъде негов защитник, същата партия, която казва, ние не сме се отказали от миналото си, не сме се отказали от нищо. Правя това дълго обяснение, за да ви стане ясно, че трябва да се оглезете и да видите кой наистина, кой ви казва истината и кой защитава вашите интереси. Споменах партия Воля. Тя е малка партия, по принцип не бива малките партии да се сборичкат помежду си, защото това води до едно явление в физиката, анихилация, изчезва. Воля се води от един мултимилионер, който е назначил, така да се каже, за депутати и ги разместваше в началото от главно от семейството си, от познати. Нали? Това е партия Воля, е това. Тя се върти около един много голям, сериозен бизнес, един от най-големите в сферата на лекарствата и съответно в последните 4-5 години и в доставката на петролни продукти. Няма нищо лошо, но не може в една партия да съжителстват мултимилионери, както в БСП и бедните бабички, които ние им увеличихме на 200 лева пенсиите и сега не критикуват нас. Абе защо само до 200? Нали обещахте 300? Хора, преди изборите, кой ви обеща, че ще увеличи пенсиите, бе? Кой? Тези, които всеки трети гласува за тях ли? За ГЕРБ? Или всеки четвърти, дето гласува за тях, БСП? Те да ви обещаха нещо такова? Не. Не. Пенсиите ще да се останат пак по 160 лева, че с 300 зора ги направихме. Сега вече стават, нали, от лятото 220 лева. Но мисля, че ще си изпълним обещанието, въпреки трудност. Ние сме само 8 души. Е, някой ще каже, чакай, как така 8 души, като вие сте там патриотичен, Обединени патриоти, вие сте 27. НФСБ е ядрото. 8 човека, ние сме ядрото на това обединение, ние сме съвестта на това обединение. И това стана ясно през лятото, когато от 240 депутати, 232 гласуваха за този позорен закон на братя Домощиеви, който трябваше да направи така, че с минала сила да задейства едно правило, човек, който е излъгал държавата, да не се плати парите. Ама там беше и този другия сега, който го хванаха, подсъдими и го докараха от Франция. Той също беше в тази сума. Общо беше към 310 милиона лева. Тогава се видя, тези 8 човека скочиха и казаха, това не може да бъде. Не може. Ние направихме голяма кампания. Добре, че този президент и той върна този срамен закон за Народното събрание. Затова ви казвам, драги зрители, сега ние сме с нашите приятели от ВМРО, от Атака, ние сме заедно в защитата на националните интереси и там мисля, че много твърдо и ясно защитаваме, но по отделните така направления може да се направите извода коя е тази сила, която защитава наистина интересите на малкия, на средния бизнес. Новите хоризонти в агробизнеса през тази година имаха две страни. Те имаха мед,
имаха и Жул. Някои се възползваха от меда, другите бяха жилени цяла година. Искайки да направят нещо, искайки да създадат нещо. Затова до голяма степен допринася сега като правим годишно обобщаващо предаване, искам отново да ви напомня, драги зрители, че в това Народно събрание, освен групата на Обединените патриоти, останалите партии ГЕРБ, БСП, ДПС, ВОЛЯ, това са партии, които защитават изрично и всекидневно едрия български бизнес. И няма нищо лошо в това. То не е обидно, просто е съвсем нормално във всички държави да си има партии, които да защитават едрия български бизнес, защото без едър национален бизнес, казвал съм го и друг път, няма среден, няма малък бизнес. Така че до голяма степен решенията, които се вземаха в Народното събрание, бяха такива, че те бяха в угода на едрия бизнес. Повтарям отново, ще ви кажа защо НФСБ като партия е в това управление, защо е в тази коалиция, това много ясно и точно ще ви го кажа. Но продължавам да ви казвам, че през изтеклата година се предприеха, особено в сферата на селските райони, някои действия, които доведоха наистина до жилени, масово жилени на хора, които се занимават с агробизнес. Тук имам предвид опита, който се направи да се промени закона, представете си, от зад кулисието, така че да започне отдаване на земя за ползване на арендаторите, без, представете си, да представят този списък от документи, които трябва да имат основания, за да ползват земите. Много от вас не разбраха, че ако не бяхме ние от НФСБ, ако не бяхме са скочили и да създадем едно лоби, да участваме в комисии, да участваме в разисквания, срещи и така нататък, това нещо ще се случи. И тогава щяхте да видите как едни едри собственици се вземат за тях си, земята и всичко, което остане, остава за дремите и глупаците. Е, това ще да стане, ние не го допуснахме. Вече някой почва да се досеща защо стоим в управлението. Може би. Знаете какви перипетии премина този проблем с училищния плод и училищното мляко. То не бяха изявления, то не бяха разправи на високо равнище, докато накрая, зад гърба на Валери Симеонов, вице-премьер, в негово отсъствие, след като се бяха договорили, се прие едно постановление на Министерския съвет, което съсредоточи доставката на училищен плод и училищно мляко в ръцете на три фирми. Едната от фирмите е с собственик, съветник на министъра на земеделието и храните. Другата в Пловдив, третата в Хаско. И тези фирми не можаха да си изпълнят, разбира се, желанието да доставят те училищен плод, училищно мляко. Си мислеха и така, от въздуха ще вземат и не 20 милиона. Не стана. Стигна се до някакви много странни решения от страна на Министерството на земеделието и храните, с които една от друга фирма, извън тези три, която спечели и зае първо място в конкурса за доставка, не беше допусната, защото юли месец се спусна едно решение, което отменя решение през април, въз основа на което тази фирма е спечелила конкурса. И казаха сега, вие там, дето сте участвали по тези правила, няма да спечелите, ще спечелите от тези, които ги създаваме днес. И ние създаваме сега едни правила, за да ви махнем. До такива абсурди се стигна, драги зрители, до такова чудо. Не сме спрели борбата там, правим всичко възможно. 350 фирми се лишиха от възможността да работят, да доставят училищен плод, училищно мляко, а пък се стигна до там, в моя избирателен район, в Сливен, да се допусне това да се дава мухлясал кашкавал на деца. От този подход. Айде да гледаме само едрия бизнес. Казах, нищо лошо няма в това, защото едрия бизнес, наистина той рискува много средства, рискува много, но трябва да има една почтеност. Другото нещо, което може би ще го усетите още в
февруари месец, това ще бъде промяната, която стана в обвързаното плащане. Драги зрители, преди имаше един таван, над който не можеха да получават субсидии, защото е неприлично да имаш 2000 крави и да получаваш субсидии, които поначало се дават за развитие на селските райони. Ти се превърнал в едно индустриално производство, имаш, даже има една кравеферма, доколкото съм в Пловдивско, с 4000 животни. Ти се превърнал в един такъв голям производител, дайте сега помощ на тебе, но от кого я вземаме тая? Вземаме от малкия. От малкия, който се мъчи там с 40 овце и с 11 крави, казвам 11, защото това е в нормалните райони да почне да получава субсидии. А ние вземем от него да ги дадем на едрия, който е индустриализирал всичко и го е направил и има наука, има и всичко при себе си. Не можем да се преборим, но хвърляме мръсните ризи и ги показваме и казваме, ето, тук не може, трябва да има един баланс. Не може да работим само в полза на едрия бизнес, защото партиите, казах пак, ГЕРБ, БСП, ДПС и Воля, това са партии на едрия бизнес. Те излизат от едрия бизнес и защитават него. Обясних ви вече защо БСП е партия на едрия бизнес, защото тази партия е партия на най-многото мултимилионери в България. Те са нейни чинове. Някой ще каже, няма сега, като са богати хора, пък да не чинуват ли? Те могат да чинуват, обаче да се чинуват не заедно с бабите и не заедно с хората, които те експлоатират. Никога не е имало партия, точно това е, да се раздели този, който взема принадената стоеност от този, който я дава. Нали? Това трябва да стане. Но в България се смята, че е нормално, примерно, хора, които, примерно един, който владее Пловдивския панаир и който му е даден от сегашния ръководител на партията, който владее най-големите хотели в Пловдив, този човек е нормално да бъде в една партия с бай Йоцо, който получава благодарение на нас, на нашето застъпничество, получава 200 лева пенсия. Иначе ще да получава 160. През тази година, за да защитя, лично аз питате, Петров, ти бе, какво се тъпаниш по телевизията? Я кажи ти, какво си свършил? Какво свърши тази година? Аз като заместник-председател на Комисията по европейски фондове, като човек, за когото каза, че подразбирал едно друго от тези фондове, направих препоръки, 12 страници в доклада за годишния доклад по изпълнението на оперативните програми и програмата за развитие на селските райони. Знаете ли колко още такива препоръки направиха народни представители или пък други, нали, чинове на това народно събрание? Нула. Нито една препоръка не се даде. Всичко е мед и масло. Мед само, че мед за едни, а пък жило за други. Това е изпълнението. И защо? Ще ви кажа веднага. Една от основните препоръки, които я направих, е най-после да се извади от нафталина това, което бившия министър госпожа Дислава Танева беше тръгнала да прави, а именно създаване на закон за браншовите организации. Драги зрители, говорейки за развитието на нашия агробизнес, на малкия, на средния бизнес в селските райони, той не може да се развива, а ще бъде душен от едрия бизнес, ако няма браншова организация, която да го защитава. Това нещо го има навсякъде. Някои се създават, нали, събрали са там 70 човека, трима приятели и техните работници, които се регистрирали еднолични фирми, които я работя, тя не работя, те казват, ние сме браншовата организация на производителите на хляб. Защо? Ами така сме се написали в съда. А всъщност те са едно НПО. Неправителствена организация, сдружение на малки фирми, което са му сложили гръмкото заглавие браншова организация на производителите на пчелно млечеце. Някой ще разберат чегата ми, нали, иронията. Така че това е много важно, защото, драги зрители, настоявайте на всякъде, където можете, за това да стане част по-скоро това управляващите
като имам предвид ръководството на Министерството на земеделието и храните, съответно ресорният вице-премиер там, който отговаря за това министерство, министър-председател, те трябва да бъдат занимавани с това, защото браншовата организация е гаранция за това, че ще има равнопоставеност между чиновете на тази организация. Тази браншова организация е тази, която следи за това дали всички изпълняват разпоредбите на закона или някой се хитрува и иска да прави сирене от други материали и да прави мед от други неща, смеси там и така нататък, и да лъжи своите хора, които работят. Или пък някой се разработил малко магазинче за продажба на плодове и зеленчуци и някой си идва там просто в съседно на 5 метра и той се открива магазин. Това нещо е регулирано в браншовите структури, да се знае на колко разстояние в Италия не може да имаш, след като някой е открил фризорски салон, не може да имаш на по-малко от 100 метра фризорски салон. Трябва да е на 100 метра. Ако се направил магазинче за хранителни стоки, а другото магазинче трябва да е на 100 метра. Сега дали се спазва, това италианците ще го кажат, но така е при тях. В Германия БАБХ, техния БАБХ, агенцията, която се грижи за храните, тя върши така една работа, която е по-скоро да дава насоки, да дава така фокус за дадена година, да дава съответните напътствия как да се организират работата браншовите организации, защото тези са, които ходят и проверяват своите чинове как работят, какво правят. Има ли нелоялни практики в бизнеса? Изключително важно е, драги зрители, питайте го при първата среща министъра на земеделието, храните и горите, защо вече ще навлезем в трета година, не се залага с този въпрос, не го изпоменава. Гледам тук в форумите, в интернет изданията, че се зашумя нещо за браншови организации. Петров март месец написа, че това е изключително важно. Сега па ще го напиша в новия доклад, но ще вземе и други мерки вече. Какво стана с поземления кодекс? Поземления кодекс трябваше по план края на 2016 година да има един общ закон, който да урежда всички отношения в земеделието, по отношение на арендоването на земя, по отношение на бели петна, по отношение на плащания, по отношение на всички тези неща, които са свързани с селските райони. Когато се даде миналата година, септември или октомври месец, се направи една разгърната така програма за това поземления кодекс да бъде въведен, аз, защото говорим сега за мен, ти Петров, какво направи през тази година? Аз станах и казах, абе, каква е тая цяла година, бе? Абе, нали са пъти там една фирма 300 хиляди или 500 хиляди лева да разработи този поземлен кодекс, бе? Ако трябва да се оправи нещо, той е повече от 3-4 месеца няма нужда. Айде 6 месеца. Да сложим дата 30 юни. Предложих го в Народното събрание на гласуване, драги зрители, да бъде 30 юни поземления кодекс, защото се мислех, няма да стане 30 юни, ще стане примерно септември, октомври. Не. Народното събрание гласува друго. Една дата там, октомври, не знам каква си, една друга края на декември, абсолютно нищо не е станало до сега, което някаква частичка там се прие, се направи, нали? Което не е поземления кодекс, който е изключително важен за нашето земеделие да почне да функционира нормално. Петров, където има възможности, като човек, който има това право и като член на комисията и го прави заедно с другите члена на комисията да извика съответния министър, съответния ръководител на управляващ орган и да попита, бе, какво става, що не правите? Задава тези въпроси. И пита. Уважаеми дами и господа, в България няма закон за хранителната верига. Няма. Някой от вас ще каже, Петров, стига с тия закони, сега хранителна верига. За какво не е този закон? Драги зрители, закон за хранителната верига е точно закон, който показва точно какво става с семенцето, което го засеете в земята, след това стане на
слънчоглед, след това стане на олио, след това стане на продукт, млечен продукт. Млечен, забележете, млечен продукт се прави там с това олио. И след това, примерно, месото от това с какво се хранят, след това заклано, обработено, съхранявано, докарано до готовен продукт. Всичко това по веригата трябва да има строги правила, които да се спазват от един закон, а не от най-различни постановления, наредби, решения, които не дават ясна представа. Там обаче взеха, че сложиха в храните минералните води. И работата се оплеска, защото едни големи компании, световно известни, поискаха да вземат всичката вода на България и само те да правят минерална вода. Но това е друга тема. Искам да ви кажа, че до голяма степен нашата организация, не ФСБ, основно иска като сърцевина в нашата политика в агробизнеса е да извадим на бял свят сивата икономика. Тя много пречи, драги зрители. Тя пречи на всички, които искат да работят нормално, да се плащат данъците и да продават на пазара. Пречи им. Сивата икономика пречи на всичко това. И аз на моите събирания с земеделски производители ми задават непрекъснато въпроса. Стига ви, Петров, стига ние сме плащали данъци, има тарикати, които не плащат и никой не ги пипа за нищо. Така. Искам, драги зрители, да ви покажа на таблица 1 как се е развивала България. Сега малко преминаваме така в обикновено започвам така отгоре, от по-общи неща, за да ви е ясно какво става в България, защото в значителна степен вие сте облъчвани от едни медии, казах вече, че алгаджийски тая, особено в много отношения, като такива медии са известните BTV и Нова. Има и други там, една някаква ком, евро или какъв е, то няма нищо общо с евро, но ком било и евро, които ви облъчват непрекъснато с това. България загива, България е трагична, убийство на жена в хотел, заклана баба. И това сякаш, това не става насякъде по света, сякаш насякъде няма убийци, сякаш няма мародери. Сякаш в Америка няма 2 милиона и половина. 2 милиона, между 2 милиона и половина и 3 милиона в САЩ са затворниците, драги зрители. Непрекъснато. В събота включвам телевизора, опа, еди, кой си блъснат на пътя там, някакъв си пиян, нали, убит. Не, това е голяма трагедия, голямо нещо, че някой си тръгнал по автомагистралата да ръви там и го убили. Те не ни занимават с положителното, което става, защото, както казах, има жило, но има и мед. България, попадайки в Европейския съюз, в значителна степен въвежда ред, малко или много, с къде с шибалка, къде с глоби, но въвеждаме ред и има напред. Така че нека да покажем сега таблица 1, ако това е възможно. Драги зрители, таблица 1 иди да ни покаже какво е направила България през тези 12 години, за които има резултати за брутния вътрешен продукт, изчислен чрез покупателната способност. Вижте, България от 37% спрямо средното за Европейския съюз е отишла на 49%, 12% в сравнение с това, което е Сърбия направила от 32 на 37 е много. В сравнение с Хърватия също 55 на 60%. Но вижте къде е Полша. Тя е била 50%, след това отива на 68%. Вижте къде е Румъния. От 35 отива на 58%. Гърция погледнете. Гърция от 93 се срива на 68% там, където си е нормалното. Благодаря. Вижда се, че България се развива добре. 12% пункта, от 37 ставаме на 49%. Румъния, драги зрители, през това същото време, където се направиха много сериозни така атаки срещу корупцията на всяко едно равнище, направи 23%. 23% пункта отиде Румъния, се доближи вече
много напред. До Хърватия се приближи. Някой ще кажат, това за Сърбия не е вярно, господин Петров. Не е 37%, не е, ама е. Не е, тези, които не вярват, да погледнат в сайта на ЦРУ, или пък, айде, ЦРУ, тези американци мислят лошо на сърбите, да погледнат в статистиката на Европейския Евростат. Сърбия, драги зрители, вече е с брутен вътрешен продукт за миналата година с около 25% по-малък от България. Това, че сме в Европейския съюз, помага, но от друга страна виждаме колко незадоволителни са темповете, с които се развиваме. И то главно, аз в началото ви обещах, заради корупцията. Казах ви, че ще ви казвам истината, корупцията е тази, която стяга България да не може да се развива. Така, искам да ви покажа и втората таблица, която пък показва как се е изменила месечната работна заплата през годините. Вижте, много са цифрите. Средномесечната заплата на България по нейния темп от спрямо, значи 2017-2018 година е 11% и сме на второ място по темп на растеж на средната работна заплата. На първо място е Ирландия с 13,5% близо. Благодаря. Не можахме да ви покажем втората част. Нека да покажем и втората част на таблицата, да се ориентирате, защото аз съм сложил там в страни да видите, че България наистина е така с едно сравнително добро темпо нараства средната работна заплата и в Румъния, нищо, че е по-висока, растежа за миналата година е бил 8,85%, България 11,12%. Благодаря за таблицата. Тези данни, драги зрители, искам да ви покажат и нещо добро, което става. То е, че нашата страна, въпреки, както казах, стягащата е корупция от всякъде, успява да се развива и то с едни добри темпове. Средната работна заплата расте. Това е така. Това е недостатъчно, разбира се, защото мисля, че в този отношение ние нямаме национален диалог. Колкото дадат работодателите, това е. Ами браншови организации, ви казах, няма кой да застане. Профсъюзите ще кажете. Къде са профсъюзите? Аз не ги виждам. Така че, сега ще ви кажа след това пак. Какво правите, господин Петров, в едно управление? Вие говорите, че има корупция в България. Говорите, че един министър на всеослушание се провикнал, че вице-премьера, неговия ресорния, правил панаири и никой не му обръща внимание. Няма последствия. Какво правите там? Е, сега ще ви кажа. Драги зрители, ако не са обединените патриоти в това управление, неминуемо ще бъде другия. И това е много важно. Нашия основен опонент, турската партия ДПС. Няма кой друг. Няма кой друг, тъй като ГЕРБ и БСП са застанали в абсолютна противоположност. Госпожа Тай, да ни казва името Нинова, защото какво да ви кажа? Тя се прави на Жана Дарк, иска да игра роля на пролетарски водач. Говоря никак от две години всичко се променило в БСП, а пък БСП се остава пак партия на едрия олигархичен български бизнес. И там за калабалък имат хора, които залъгват. Нали? И те продължават хора, главно възрастни, които са свързани с миналото и с носталгията по него. Ние сме в това управление, за да можем да правим това, което ние обещахме на нашите избиратели. Какво беше то? Да изчегъркаме най-вече този тумор. Много е важно един организъм да е здрав. А ДПС тумора беше се впил здраво в организма, той беше дал метастази. Е, някой ще каже, ама еди къде си, Горския е от ДПС. Еди къде си, еди кой си там, директор на дирекция в министерството, от ДПС. Е, метастазите на ДПС изискват дълго лечение. Защото тази партия, точно тя, въведе и тя беше основният двигател на
корупционния модел на развитие, който се реализира в България. Не случайно всяка една партия, с която тя тръгна и направи някаква коалиция, след това изчезна от хоризонта. Изчезна СДС, изчезна НДСВ. БСП е в това смешно положение сега, голямата партия, която не може да събере 1 милион избиратели, а пък България има около, нали, Слави ги броеш там, около 4 милиона избиратели. Голямата работа. Това е. Ние сме в това управление и сме там вътре, за да може да не дадем възможност метастазите отново да се развият в тялото на българския организъм. Ние сме в това управление, за да можем да изпълним нашата програма, която се поставяме, която вие много добре знаете и ние периодически ви информираме за това, как върви изпълнението на нашата програма. Тези, които не знаят, да се заинтересуват и да кажат: бе, господин Петров, вие тук нищо не сте направили в подкрепа на малкия и средния бизнес. Какво сте направили? Ами Петров е обяснява вече доста за този малък и среден бизнес. Ами какво направихте за възрастните хора? Нали обещавахте 300 лева пенсия? Бе? Какво направихте? Ми увеличим пенсията сега и с наше активно участие от юли месец, че е 220. Не можахме да я направим 30. 300, защото ако бяхме казали или 300 лева, или няма да участваме в управлението, веднага се сформира правителството на младсенството, подкрепено зад кулисно от ДПС. Това е. В момента, в който ние излезем от властта, някой казва: ма дайте да направим нови избори, бе, стига вече. Е какво, идват новите избори и туморът ДПС изчезва. Че ние не допуснахме да има втора турска партия. Кой не допусна това да го направи? Осъзнавате ли, драги зрители? Ами ако имаше две турски партии, какво щяхме да правим? Щяха да си играят едната да бъде дясна, другата да бъде либерална. Това щяхме да гледаме. Аз с цялата отговорност на това, което казвам, мога да ви кажа, че като група. Сега, вярно, че имаме противоречия. Вярно, нали, че този казвал, другия е рекал нещо, но в общи линии сме с различни лица трети партии, видяхте ги, но общо взето сме хора, които твърдо работят за националните интереси на България. И в това отношение, айде да ви кажа сега, кой каза ясно и категорично като управляващ, а то е много важно, че няма да се приеме Истанбулската там измислица за третия пол. Но това излиза извън нашите нашия обсек, но трябваше да ви кажа защо сме в това управление. Сега, нека да се спрем на друга една група от производители в България, които ние, Обединените патриоти, тук вече мога да кажа, че и ВМРО в значителна степен работи с тях, ние също, това е групата на пчеларите. Хората, които допринасят много за това, България да има богато урожай, България да има хубав износ на пшеница и ечемик, на слънчоглед, на кориандър и не получават нищо. Нищо не получават. Те получават и не трохи там, и не помощ, и нищо. Имахме няколко срещи и с ръководство, и с аз бях в Търговище на една такава среща, регионална, откъдето бяха пчеларите, и им казах: дами и господа, трябва да се направите национална организация на пчеларите, за да ви тръгнат нещата, за да може да се представите и да можете да разбиете този монопол на трите фирми, които изнасят вашия мед и го купуват без пари и след това го продават скъпо и прескъпо. Искам да покажа таблица 3, за да видите, драги зрители, в този сектор, защото имахме 2 или 3 предавания през годината, той е много важен, за да видите за какво става дума. Вижте колко са станали стопанствата. Само за 6 години от 27 400 са намаляли на 15 300. Замяна на това са се увеличили пчелните семейства. Добитият мед, вижте го, от 10-та година, 13-та, 16-та, все един и същ. 10 000 тона. Благодаря. Това е така, защото, драги зрители, ние нямаме правилна политика по отношение на пчеларите. Аз искам да припомня на онези от вас, които гледаха предаванията ни и с господин Михайлов, и с други пчелари,
че проблема е в значителна степен в това, че са разединени и не искат да се обединят. А ако не се обединят, не могат да получават това, което трябва. Каква е идеята? Идеята, моята идея, която аз защитавам и която представям и която се мъча да наложа е, плащанията на фермерите, които обработват земя, да бъде обвързана тясно с пчеларите, като те имат две съставки. Едната съставка, примерно, те получават сега 40 лева. Субсидия на декар. Едната съставка 30 лева да бъде автоматична, 10 лева да бъде обвързана с пчелари. Като те трябва да дадат от тези 10 лева да дадат 1, айде 2 лева на пчеларите и да получат своите 8 лева при положение, че са спазили всички агроекологични практики. Разбирате ли къде е заровено кучето? Този, който ръси в момента, когато човека си е пуснал пчелите и ги ликвидира, да знае, че няма да получи 8 лева, защото ще дойде една комисия и ще установи, че той е пръскал не когато трябва. До 10 часа сутрин и след 5 след обед. Да се улеснят и контролните функции. Това много лесно може да стане в рамките на бранш. Аз ви казах вече, бранша пречи това, че го няма навсякъде. Ако има браншова организация и тя дори е направи протокол, че лицето Иван Киров е пръскал в 1 часа с отрови и не е предупредил 2 дена преди това хората, които имат пчели около него, просто няма да му дадат тия 8 лева, той ще получи 30. Да видите как ще бяга той да ги предупреждава и да ги пита, бе, чухте ли, разбрахте ли? Е, това нещо може да стане. Как ще стане, когато имат хората, които вземат тези решения и в София, нали? София веднага ще кажат министерство. А, не, то не зависи от нас. Това зависи само от Брюксел. Добре. Ще ли ми Брюксел? Първо идваме при вас, после ще отидем заедно с вас в Брюксел, за да искаме зелени плащания, обвързани с пчелните семейства в околността. Не може тези хора да вземат парите от това, че ми опрашваме културите и им се дига средно с 20-30% добива, а ние да търпим всичките така. Нека да видим една фрапантна таблица, номер 4, драги зрители, и да свършим с меда, да видите за какво става дума. Вижте в склада на производител, не на магазина. Как се изкупува меда в околните страни около нас. Аз нарочно съм взел тези данни. Вижте, в Турция 12,50 стоинки се изкупува. От склада в Гърция е 10,40 лева, в Румъния 10 лева, България 4,30. Благодаря. Виждате за какво става дума. В Румъния 10 лева, оттатък Дунава, от сам Дунава 4,30. За какво? Защо става така, бе? Ами защо? Защото има три лицензирани фирми, които изнасят меда и които го изкупуват и които дирижират цените на пазара. И защото няма в България, и не се спазва това, да има отделни щандове в супермаркетите с български продукти. Какво пречи? Български продукти защо? Защото те няма да ни, няма да дискредитираме. Нали, някой ще каже, чакай, Петров, какво прави сега? Не може. Не може, ако на тези щандове се продава мед с точно географско съответствие. Точно географското съответствие се знае откъде е, че е от село Черноочене или пък от Долно Уйно. Оттам се намира меда и затова е той на този щанд. Другия, който е смесван, нали, с украински, с то, с онзи, нали, миш-маши, да се бъде на друг щанд. И там, и така нататък. Но българският мед трябва да бъде с ясно обозначение, че е български. А да им дали няма да купуват хората и оттам меда по 9 лева, както го купуват от бабите на пазара. А 4,30 някой не се подиграва на нашите. Так ви казвам. Значи, румънските пчели прилетат на Дунава, идват, пасат в България, връщат се обратно, техния мед става 10 лева, а българските пчели 4,30 от склада. Това е живото. Живото на новите условия пазарни, които като станат монополни, става изключително опасно за тези, които се занимават с дадено производство и
тези, които не могат да се обединят в структура, която да им защитава правата. В тази връзка съм направил и една таблица 5, която може да я покажете. Тя е свързана с една от мерките на програмата за развитие на селските райони. Тя е мина за мина. Но тя е важна, драги зрители, за да ви покажа, че в Европейския съюз се грижат за това да бъдат обединени съответните производители. И те да имат представителство, което е важно както в национален мащаб, така и в международен. И вижте, тук съм дал някои данни за това какво трябва да направите, за да имате организация на производителите. Да имате групи на производителите. Те са, нали, едните са 6 и над 6 души, другите са над 4 човека. Благодаря. Бъдещето, драги зрители, на българския агробизнес, откъдето и да го погледнете, какъвто и да е, то е в това, че хората трябва да бъдат обединени и да могат да имат представителство, за да се защитават интересите. Вече, аз не знам кой не е ходил в Гърция и да е видял, че там си има такива сдружения, които си имат, накрая на селото си има хладилник, има си место, където се сортира, където се подготвя продукцията и съответно след това отива за вътрешния пазар или за износ. Хората се организирали. Идете и питайте в Петрич има ли хладилни складове, където малките производители да си складират продукцията и откъдето да формират партиди. Май няма. Защото аз като хорих това лято нямаше. Сандански има ли такива складове, хладилни, където могат да се сложат домати, където могат да се сложат чушки, където могат да се сложат патладжани, всичко това нещо, което да бъде предавано там и вече да служи като основа за оттъргуване и получаване на добри цени. Защото ако кажете на някоя верига, примерно, айде да не казвам името, защото може да звучи като реклама, даваме ви 1000 тона първокласни домати от района на Ямбол, като всяка седмица ще получавате по 400 тона. Или всеки ден по 400 тона, да не всяка седмица, всеки ден по 400 тона ще ви даваме домати. Веднага ще ви ги взема, защото ви сте стабилен, сериозен контрагент и те искат да работят също с едри, а не с 30 души, които да им носят по 2 тона. Има ли в Ямболска такъв склад? Аз не знам да има. Защото в Сандански миналото лято нямаше. Така че, драги зрители, вярно е, не е толкова лесно. Вярно е, че се създадоха допълнителни, някой ще ме така контрира, някои допълнителни условия по тези организации на производителите, така че наши хора да ги направят, други да ги направят. Но това е в рамките на и нашата тема, че българският бизнес във вида, в който съществува, неорганизиран, бизнес, който дава възможност на едрите земеделци да печелят повече и повече и за добро, защото тези едри земеделци дават после работа и на по-малки и на средни, но е абсолютно пренебрегнат малкият производител. Малкият производител, ако може да му се вземе всичко и нищо да няма, ще е най-добре като че ли. А не е добре това за държавата. Не е добре. Така. И в тази връзка съм ми подготвил една таблица 6, в която, драги зрители, да видите какво е съотношението на площа и на броя ферми в различните страни. Вижте, вижте, интересно е. Интересно е, за да прецените защо, примерно, в Чехия има толкова много фирми, които са 4600, които са над 1000 декара. Защо са толкова много също от 500 до 1000? Защо в Холандия са толкова много тези между 200 и 500? Ами в Гърция? Гърция защо имат малко големи
фирми. Сега ще опитам да ви обяснявам. Запомнете това, което ви показах. В различните страни съществуват различни условия. В България, драги зрители, за съжаление, единствена в целия Европейски съюз, и като говоря за това, че имаме лош пример за това как се организира малкия и средния бизнес, че той има стеснени нови хоризонти в селските райони на България, това е свързано с дивия начин, по който нашите либерали, основно от тогавашното СДС, пък и президента, вечна му памет, и той помогна за това, да се направи единствено в България унищожаване на съществуващите структури на стопанствата и създаване на пълни пазарни условия хората да разполагат със земята си в реални граници. България единствено разби своето производство. Единствено. В Чехия, видяхте, имат много фирми, които са едри и малко по-едри, защото там не се разбиха, там направиха акционерни дружества от техните ТКЗС-та. Същото стана е в Унгария, същото стана е в Румъния. А единствено България направи този опит, който в Мексико е продължил 35 години. Вече се приближаваме към техния опит. Аз първо като чух и тогава и като четях, че Мексико за 35 години след като са разбили латифундиите и са решили връщаме ги населените, 35 години е продължил процеса, в който селското стопанство е започнало да функционира отново и по-малко хора да умират от глад. Защото, нали, там това е Мексико, това е било. Хората са умирали от глад, защото разбиват системата, която ги е хранила. В България не умираха публично от глад, но много хора също се заминаха от това, че няма какво да ядат, за съжаление. Така че в момента това, което имаме в България, един латифундистки бизнес, който не може да бъде отменен, трябва по законова уредба да бъде вкаран в пътя, в смисъл да съществува, но да дава и своето. Не може един такъв латифундист, примерно, да е завладял 4-5 села и да казва там какво става и що става и хората за него да са като някакви крепостни. И да се държат с тях. Аз съм виждал така как се държат грубо и непочтено се държат с хората, които изцяло зависят от един такъв латифундист. Взема им земята, не им дава после рента. Как ще им дава рента, като ние нямаме закон за поземления кодекс? Аз вече казах на тези от вас, които слушат от началото. Нямаме закон, който да урежда тези всичките неща. Имаме тук, там нещо пипнато взето, че направих опит да го направят така, че да се вземат най-хубавите земи. България, драги зрители, бъдещето и не е да прави пшеница и ечемик и слънчоглед. И тези от вас, които имат по-малки площи, на някои от тях аз съм разработвал проекти, между другото, бъдещето на България е в плодове, зеленчуци, производство на грозди, десертно, дини. България може да залее с дини европейския пазар, а той е главен за дини. Как да го залеем, като в Добрич всеки е хванал там по 5 декара, по 3 декара и те са повече от младсинствата хората, да не казвам, нали, роми, цигани, които си правят по... най-много да направят по... 10 тона, 15 тона дини, за да не стават за нищо. Хората казват, не искаме 2000 тона да ни доставите, примерно в Германия. Няма кой. И в тази връзка искам да ви напомня за едно почти изчезнало производство, което се възроди. Вече в последни години имаме нашия пазар, ябълки. Да ви покажа таблица 7, за да видите хората какво правят на същи географски ширини, по същия начин като нас. Вижте какви ябълки произвежда Сърбия, която по нищо не се различава от България. Вижте. Албания. Албания, дето е една четвърт от територията на България, произвежда повече ябълки от нас. Това са площи, разбира се, площи. Говоря за площи, плододаващи. Защото някой ще ме контролира, ама чакайте, ние имаме данни за повече. Вярно е. Но това са площите, които дават плод. Вижте Молдова, драги зрители. Молдова, една страна, която има територия една трета от България и дава
около 11 пъти повече ябълки. Има 11 пъти повече засадени ябълки от България. Гърция. Гърция е с 2,5 пъти по-голямо производство на ябълки. Благодаря. Вижте къде е Гърция, вижте какви са горещини, вижте какви са, какви каманаци, какви сипи е цялата страна. Знаете какво представлява? 2,5 пъти повече ябълки. Какво да говорим? И в тази връзка през цялата година аз ви казвам. Българското земеделие има бъдеще. Не се отчаявайте. Не се отчаявайте. Работете, гледайте, слушайте внимателно. Сдружавайте се. Ако не сте сдружени, трудно ще направите с вашите 30 декара ябълки нещо. Няма как. Трябва да сте сдружени, да имате повече хора, да се направите един склад, както го е направил един в Порой, Бургаско. Съхранява се продукцията и не го интересува никой. Вика, е дошле от една верига и ми казват, а не, сега не ти обещаваме, че ще ги изкупуваме по 60 стоинки, напочваме от утре от 40. Айде, гледайте се работа, да си ги остана в склада. Склада му е с азот. С азот под налягане. Може да стои 2 години там. Ябълките. Аз се намеря на други, ще ги продам. Само, че ви ще ги дадете за 40. Няма къде да ходите, ако нямате такива склада. Така, ориентираме се вече към приключване. Искам само последната таблица да ви кажа, която съм подготвил и която е свързана с един друг проблем, който също разгледахме. Той е свързан, драги зрители, за да ви напомня и да ви кажа пак накрая нещо. Дайте таблица 8, ако имате. Да, вижте средните ренти и цените на земята в България, в някои от районите, как се изменят. И в тази връзка, вижте вашия район, ако е някъде наблизо, да ви кажа за какво става дума. Вече имаме цени на земи над 2000 лева, което е много добро. Имаме и в хубави райони, само че с ниски цени, защото няма кой да купува там. Благодаря. Драги зрители, показах ви тая таблица, за да знаете следното нещо. Ако рентата, която получавате, е по-малко от 12 пъти, ако тя е 12 пъти по-малка от цената, на която може да продадете земята си, продайте. Е! Може да кажем и 13. Но това е. Ако рентата ви е 12 пъти по-малко от цената на земята, вземете си цената, ще я вземете днеска, ще си ползвате парите утре, а не на 12 вноски в бъдещето и накрая да получите по-малко пари, отколкото ако продадете днеска земята. Помислете върху този въпрос. И така, благодаря за това, че ме изслушахте в това обзорно предаване за годината. Мисля, че достатъчно направихме като телевизия СКАТ, като предаване заедно с колегата Йордан Апостолов, за да можем да отворим очите на много от вас, да вдъхнем на много от вас така вяра, че със собствените си ръце и със собствения ум могат да постигнат много вярно, че това, с което се заемат, си има меда, печалбата, която се реализират, но има и жилото. Администрацията, ограниченията, корупцията, с която ще се сблъскате, за да постигнете целите си. Но аз ви казвам по-добре, вършете, правете нещо, отколкото да мърморите всеки ден, че България потъва, България загива и да гледате тези каналджийски там ТВ, национални телевизии, които да ви засипват с тъжни, с трагични новини. Бъдещето е пред нас. Живеем в богата страна, живеем в хубава страна и всеки един от вас има право да опита и да потърси нови хоризонти за себе си, а така и за нашата родина България. Благодаря за вниманието.